След разговора за хандбал, сега сменяме темата. Сега при мен в студиото е колегата Зорница Георгиева. Естествено, следва рубриката, в която представяме младите шуменски таланти на спорта. Здравей, Зори! Здравей, Краси! Коя е поредната среща, която предстои, с какъв спортист ще ни срещнеш тази седмица? Следващият талант е едно младо момиче, която вече е световна шампионка по карате. Момиче и карате? Да, точно така. Малко необичайно. Коя е тя? Все пак. Тя се казва Любомира Николова и съвсем наскоро стана световна шампионка на шампионата, който се проведе във Варна, в Комите. Срещнахме се с нея по време на тренировка. Тя води подготовката си в зала Плиска. Но нека видим повече в репортажа, който подготвихме. Тя е само на 17, но вече има световна титла в един определено мъжки спорт – карате Киокушин. Името е Любомира Николова и е една от най-изявените състезателки на карате клуб Киокушин Шумен. Водена от любопитство към това бойно изкуство, Любомира проявява интерес от малка, а след като влезе в залата, там остава и до днес. Като бях малка, така се заинтересувах, една моя приятелка тренираше и реших да вляза в залата и то вече ми хареса. Първият път като цяло гледах, защото бях нова все пак. И така много ми хареса и реших да отида и още една и то така стана. Има ли нещо по-специално, което те привлече така и те насочи? Точно те грабна нещо? Ами може би, че по-малко момичета тренират този спорт. Имат, как да кажа, не знам, някакво различно мнение, че момичетата не трябва да тренират такъв спорт. Всъщност то не е така. Според мен няма спорт, който да се дели за момичета. Талантливата каратистка се състезава при девойките в категория до 60 кг, а съвсем наскоро триумфира с шампионската титла от световното първенство за юноши и девойки, което се проведе във Варна. Вълнението беше по-голямо след приключване на финала, защото моят финал беше много тежък и когато цялата зала скандираше за мен и така, дали от победата, дали от това, че всички в залата викат за теб, така се чувстваш, дори не мога да опишеш с думи как се чувстваш. Коя беше първата мисъл, която ти мина през главата тогава? Когато слязах, всички ме грабнаха, честито и така нататък. И аз си помислих, времето свърши. Понеже продължи всички възможни продължения. Каратето е известно със своите колани в различни цветове. За символиката на всеки един, състезателката обяснява, че с всеки цвят се означава нивото и усвоените умения на каратиста. Ами от по-светли преминават към по-тъмни. Те са бял с черта, син, тъмносин, лилав и зелен. После тъмнозелен, кафяв черта и първи дан вече. Свободното си време пък девойката обича да прекарва в разходки с приятели, както и да си почива пълноценно. А множеството постижения носят на Любомира още едно признание – повиквателна за националния отбор. Аз като цяло много исках да вляза в националния отбор, защото много исках да играя извън България, защото все пак тук има тръпка, но след като става доста пъти първи, искаш да видиш как ще се развиеш извън България и те ме повикаха в националния отбор и така, когато станах на първото си стане първа на европейското в Естония, така се почувствах страхотно, защото все пак това е по някакъв начин доказателство за моят труд, на моите треньори, на семейството ми, за всичко. Талантливата състезателка има натоварено ежедневие, като всеки ден пътува от Нови пазар до Шумен, за да води нормално подготовката си и да не пропуска тренировки. Това обаче не я отказва, а амбицира още повече. Доста ми е трудна, но не само за мен е трудно, но и за моите родители, защото все пак баща ми ме кара всеки ден, колкото е възможно. И когато той не е на работа, трябва някой друг да ме докара и да ме изчака, но ги съчетавам по някакъв начин. Любомира Николова е и трикратна европейска шампионка за девойки, а до година преминава при жените, тъй като навършва 18 години. Амбициите и през новия сезон са да защити подобаващо световната титла, както и да участва в повече международни състезания. А според нея, рецептата за успех е много тренировки, късмет, който е много важен и може би талант.
Карате Киокушин е може би най-тежкото, най-силното и изобщо върха на каратето. И съм изключително изненадан, че такова момиче, шуменка, е на световния връх. Наистина голям успех. Къде тренира тя? Кой я подготвя? Личният треньор? Знаем, че спортен клуб Карате Киокушин Шумен, сенсей Станислав Димитров е там, основният човек, който движи нещата, но кой е личният треньор на Любомира? Нейн личен треньор е Димитър Димитров, с когото също се срещнахме и разговаряхме, но нека видим повече какво ни разказа той за Любомира. Личен треньор на Любомира е сенсей Димитър Димитров. Той е завършил НСА със специалност треньор по карате, има черен колан първи дан и носи ранга сенсей. Специалистът си спомня и до днес първата си среща с момичето в залата. Мен винаги някой нов член на клуба ми прави впечатление, особено ако е някой тренирал. Тя беше тренирала преди това. Тя тренира при нас от 3 години. Преди това също е тренирала в Нови пазар и ми направи впечатление. И както винаги, като дойде някой нов състезател, му обръщам така повече внимание, да го видя на какво ниво е, дали е перспективен, дали не е. Клубът по карате Киокушин Шумен се развива много успешно в последните години при подрастващите, а доказателство за това са множеството успехи и постижения. Състезатели имаме около 20-25 човека, иначе тренират около 50 души. Значи това повечето са детски групи. От 6 години нагоре. Мога да се похваля, че при децата за 5-то поредно състезание печелим титлата за най-техничен състезател. Това е титла, която се дава на един състезател в цялото състезание. Един представител на мъжете или на юношите и един представител при жените или при девойките. За 5-то поредно състезание тази титла остава в нашия клуб и мисля, че това е добър знак. Каратето е един от бойните спортове, който се радва на все по-голяма популярност сред децата, а желаящите да практикуват бойното изкуство се увеличават. Децата са доста запалени и доста ентусиазирани, като влязат в залата, стават дисциплинирани също повече, редовни са на тренировки. Това също е едно от условията при нас, да бъдеш редовен и не допускаме много отсъствия. Карате клубът е един от най-добре развиващите се в Шумен, разполагащ с пълно оборудвана тренировъчна зала и стабилно финансиране. И финансово за сега се справяме добре, благодарение на нашите спонсори, не знам дали мога да назовавам, на общината също така и на федерацията. Мисля, че за последните 3-4 години, тук искам да благодаря на нашия старши треньор на Станислав Димитров, изградихме една много добра база. Ето виждате, залата е много добре оборудвана. И имаме перфектни условия и за това всяка следваща година показваме по-добри успехи. Според сенсей Димитров, каратето Киокушин има бъдеще в България, като може да се развие и достигне високо професионално ниво. Ние в световен мащаб показваме добри резултати, имаме много добри каратисти. Дори тая година световният шампион в абсолютна категория е българин. Това първенство се провежда веднъж на 4 години, това е най-силното. И за сега тая година в България сме номер 1 в Киокушина. Освен треньор в клуба, Димитър Димитров е и състезател при мъжете в категория до 75 кг. За новия сезон целите на сенсей Димитров и неговите възпитаници са да подобрят постиженията си от изминалата година, както и да се подготвят възможно най-добре за световното първенство в Токио, което ще се проведе до година. Млади хора, успешни състезатели в карате Киокушин. Надявам се, пред тях предстои бъдеще с още много успехи. Да, така е. Надяваме се, стискаме им палци, пожелаваме им успех и наистина се надяваме да постигнат всички цели, които са си поставили и отново да стъпят на световния връх.